Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Сега се спирам на една тема, която повдига Георги Велчов, ако правилно произнасям името, който следи Формула 1 от 1996 година и се интересува от мнение по темата дали Формула 1 наистина не така интересна в последните години, както утвърди Джереми Кларксън, че според Фернандо Алонсо той би могъл да отгатне подреждането на 15 пилоти в класирането за следващото състезание. Дали нивото на пилотите е онова, което имаше по времето на Хакинен, на Лези, Ален Прост и така нататък и така нататък. Изобщо една обща оценка. Наистина труден въпрос, много, много интересен, с много подтеми. В крайна сметка аз категорично не споделям мнението, че формулата не е интересна. Особено в последните няколко състезания наблюдаваме изравняване на силите, страхотни надпревари, които зависят от страшно много фактори. И тази година просто не започна достатъчно успешно за Ферари, за да бъде и развоена борбата в шампионатите с много по-голяма степен неизвестност. Така че да видим как ще продължи първенството, но смятам, че при положение, че дълго време правилата се запазват такива каквито са, винаги силите се изравняват и ставаме свидетели на доста по-интересни шампионати. Що се отнася до нивото на пилотите, си мисля, че в цялата история на Формула 1 пилотите не са били по-подготвени, по-постоянни, по-силни в огромна част от своите изяви, отколкото са в момента. Защото, наистина, ако се върнем към годините на Лези и на пилотите през 70-те години, те имаха страхотни надпревари, след това падове, физически изобщо не може да се прави сравнение, психически, философски дори разглеждаха състезанията и начина на живот във Формула 1 по различен начин от това, което има в момента. Така че абсолютно не мога да се съглася с изказвания като това на Джереми Кларксън, защото крайна сметка последните сезони дори бяха много по-оспорвани от това, което има като крайен резултат. Окей, Мерцедес и Луис Хамилтън станаха шампиони, но борбата беше много интересна, зависеше от изключително много дребни детайли, които можеше да дадат съвсем различна посока на развитие на спорта. Що се отнася до това, което предстои, аз наистина се надявам, че формулата ще се промени в позитивна посока, но трябва много внимателно да се пипа с правилата и с разпределението на ресурсите. И както ми каза Сарила Битабу в една скорочна среща, надеждата е, че след няколко сезона, не веднага, защото в момента диференциацията е много голяма, че след няколко сезона нещата ще станат още по-интересни. Мисля си, че колкото по-малко се променя в технически аспект Формула 1, година след година няма драматични промени, толкова по-голям е шанса на по-малките отбори да постигнат успех, защото те с по-малки ресурси не могат така бързо да реагират на всяка промяна. Вероятно 2021 година рязко отново ще има едно разделение, но след това всичко би трябвало вече да влезе в един корено различен ритъм. Тъй, че мисля си, че хората винаги по някой път се връщат назад и казват, какво беше едно време. Едно време имаше един период, в който над всички, примерно, беше Марио Андрети, имаше период, в който Лауда успяваше да спечели много състезания през 70-те години в средата, или Джеки Стюарт още по-назад във времето. След това, да, беше оспорвано, имаше много битки, но просто постепенно идва винаги един период, в който един и друг тим доминира, 50-те години, примерно Ферари, след това Мерцедес, след това Вано в някакъв период от време и така нататък. Лотус
през 63-65 година 7 от 10 състезания, така че винаги е имало такива периоди. Аз си мисля, че най-голямата оценка за това какво е Формула 1 в момента дава публиката. На СПА, на Монца толкова много хора ходят, толкова пъти примерно на Монца през последните години, но такова чудо, което беше тази година, просто от много-много години не съм виждал. Джоди Шектър, който 79-та година реално там взима титулата си и така нататък, казва, хора в момента има повече публика, отколкото когато ние триумфирахме с Жил и бяхме световните шампиони на Ферари. Така че публиката оценява много по-добре от Джереми Кларксън това, което се случва. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.